Здравейте, с вас е Иван Иванов и днес ще ви покажа как да подготвим файл, който ще бъде подаден на режещ плотер и нарязан на фолиум. За целта е необходимо да се използва някаква векторна програма. В случая аз имам инсталирана програмата CorelDRAW версия X5. Но за целта може да се използва доста по-ниска версия, тъй като файла не е толкова сложен и съдържа в себе си само текст. Ще използвам един вече готов създаден файл до този момент. Отварям го. Ето този. Той е форматиран в формата 4. Но доколкото новия файл ми е с размер 26 на 17 см и са няколко такива части, аз ще си вдигна страницата на формата A3. Тази рамка в момента е 167 на 109 мм, затова изменям размерите на 100, т.е. 260 по хикс и 170 мм на грекето. Текста го набираме стандартно и то е тук имаме дата на завъждане 14.04.1932 година и 2.11.2014 година. Ще бираме да вземе оптимално самото пространство, като освобождавам да има лека въздух между рамката и него. Групирам текста с рамката като на цяло и го дублираме, като го влачим с десен бутон на мишката, натискам един път и си набираме втори текст. Дончо 26.06. А 914 година. Както се досетихте, това е за надпис върху надгробен паметник. Големината, размера, оформлението и вида на шрифта са избрани от самия клиент. Имаме още един текст, този го дублираме и си пишем следващия текст. Марин Добров Маринов. Сега, както забелязвате, тук въздуха на Кирила Кирилова от ляво от дясно спрямо рамката е по-голям, отколкото ето на този изгранка Павлова Граматикова. И като думата граматикова е доста дълга. В случая ние бихме могли да мащабираме самия текст Андроп, демаркирам и хващам текста и мога да го деформирам ето така. Но по този начин става дисбаланс
между стиловете. Идеята е да се запази самия стил. Така че това не е желателно да се прави, независимо, че тук остава повече въздух от ляво и дясно спрямо рамката. Това все пак носи едно спокойствие на шрифта и на оформлението. В същия начин стои въпроса и за Младен Добрев Малинов, така че решаваме и го оставаме по този начин. От тук на там мога да хвана всеки един надпис и да го запиша като отделен файл и да го дам на плотера зарязане, но аз ще направя един общ файл, който ще пусне до време да се реши. Оптимизирам леко самия въздух между отделните надписи. След това използвам функцията Select All, записвам и портирам в PLT формат. Това е формат за плотер. Създавам си на папка, където да бъде записано. Примерно 2.0. И тук съм чекнал опцията Select Only. Натискам Export. Натискам папка 2 и ето виждам, че файл е създаден. След това си пускам програмата, която ми е за плотера и си импортирам вече създадения файл. Избирам типа на файла и си отваря по този начин. Тук го слагаме долу в горния ляв ъгъл. Избирам и опцията за плотер. Натискам ОК. Бутона превю. Тук имам видови плотери. В случая аз съм инсталирал само един, който отговаря на моя модел. Тук се задава изхода COM1 COM2 USB LPT. В случая той ми е закачен на COM1. Натискам Cut и след като натисна Start, информацията по COM1 ще се преведе на плотери и той ще започне да реже. За сега оставам така и подготвям фолио. Ето, сложил съм фолиото върху плотера. Можете да видите как се вижда. От тук задавам скорост на рязане милиметри в секунда. В случая 200, но това е много. Затова го намалявам до 75 мм в секунда. На горния ред се задава самата сила на рязане. Колкото е по-дебело фолиото и колкото е по-изтъпено на очето, се задава по-голяма сила. Но в случая силата би следвала да бъде около 100 грама, така че намалявам него. И натискам бутона Zero и плотер е готов. Натискаме старт и започваме да режем. Също така, по време на работа, можем да сменим и тия двата параметъра. Ако, например, сега натисна Speed Plus, ето, сега ще започне да рейси с по-голяма скорост.
листа и фолиото е готово нарязано. И в този вид ще го дам на клиента, тъй като ако започна да го чистя, не знам той дали ги иска негатив или позитив, така че той сам ще се погрижи за това. Ако ви е харесало видеото, може да поставите лайк, можете да поставите дизлайк и не забравяйте да се подпишете на канала, защото всичко по-интересно следва.